Ето защо препратих клиент към друг колега. При мен дойде една дама с репродуктивни проблеми. Да, семейните констелации са идеален метод за нея, който тя да допълни към своето лечение. Чрез тях тя може да види къде отива енергията й, кое блокира енергията й и тази енергия да се освободи и това дете да бъде привлечено към живота й. Аз, разбира се, много лесно можех да й кажа: разбира се, ела при мен, веднага ще направим нещо за теб. Но истината е, че аз нямаше да бъда толкова полезна. Малко полезна, да, но не толкова, колкото може да е един констелатор, който вече има деца, който вече ги е привлякал в своя живот. Аз нямам деца, следователно аз не съм толкова подходяща, колкото един човек, който вече ги е привлякал в живота си. Правилото е: ако искам нещо различно в своя живот, не го търся там, където го няма, а там, където вече някой го е намерил и го е привлякал в своя живот. Ако имате репродуктивни проблеми, не се притеснявайте да ми пишете на лично съобщение. Ще ви изпратя контакти на мои колеги, които биха ви били много по-полезни от мен. Остава анонимно, но не се притеснявайте и да ми пишете и да потърсите помощ. Мога да ви препратя при чудесни хора. Вече, ако имате някоя друга тема, като проблемни партньорства, трудна връзка с родителите, усещане сякаш живеете чужд живот, който не е ваша, който не е изпълнен с страст и любов и въодушевение, добре дошли сте на някои от моите групи. Можете да се запишете в линка в описанието.